Днес ще поговорим за една от най-горещи теми в онлайн света, а именно пасивния доход. Всички сме чували за онези велики гурута в интернет, които ни представят идеалния си начин на живот. Живеят където искат, пътуват постоянно и няма чефове на главата си, благодарение на тайнствения си пасивен доход. Те, разбира се, са готови да споделят съзнанието си с вас, веднага след като платите само 2999 лева за техния онлайн курс. Честно казано, повечето от тях се стремят да продадат колкото се може повече курсове и затова рядко споделят истината за пасивния доход. Днес обаче аз ще направя нещо различно. Ще ви разкажа кои са добрите и кои са лошите страни на този вид доход и за какво трябва да внимавате. Обещавам, че няма да ви предлагам нещо на края на видеото. Единственото, което искам, е да споделя полезна информация с вас. Молбата ми е само да харесате видеото, защото така помагате на алгоритъма на YouTube да го покаже на повече хора. Ако желаете да научите истините за пасивния доход, то това видео може да бъде от изключителна полза за вас. Първата важна истина, която трябва да разберете, е, че пасивният доход определено не е бърз път към забогатяване. Истината е, че успехът изисква упорита работа и постоянство. Понякога хората могат да бъдат заблудени от самия термин пасивен доход, защото звучи като нещо, при което не е необходима никаква работа. Всъщност, за да постигнете какъвто и да е вид пасивен доход, ще ви трябва време или инвестиции. Тази инвестиция може да не се изплати или да отнеме много време докато се изплати. Магията на пасивния доход се крие в отлагането на наградата. Разликата между работата и пасивния доход е, че вместо да получавате заплата за отделните часове, които работите, вие получавате заплащане за стойността, която предлагате. Ако намерите начин да давате стойност на много хора, успехът е гарантиран. Това е и моята причина да създам канал в YouTube. Създавам безплатно съдържание за вас с надеждата да съм ви полезен и да ви подтикна да вземете по-добри финансови решения. Ако подходите към пасивния доход с дългосрочен план и инвестирате време и усилия, ще увеличите шансовете си за успех. Трябва да направите проучване, да си поставите ясни цели и да научите всички необходими умения. В началото, когато започнах да инвестирам, се чувствах загубен и не знаеш в света на финансовите пазари. Знаех, че мога да създам пасивен доход чрез инвестиции, но нямах абсолютно никаква идея как. Започнах да чета книги и статии за финансовите пазари, да слушам аудиокниги и да се уча от успешни хора. След известно време, уверен, че знам всичко, направих първата си инвестиция. Купих акции на няколко компании. Скоро след това обаче осъзнах, че инвестирането не е никак бърз и лесен начин за печалба. Всеки ден се занимавах да правя анализи и да следя пазарните тенденции. Първите ми инвестиции не бяха никак успешни. Загубих доста пари и останах доста разочарован. Въпреки това не се предадах. Продължих да уча и да се развивам. Разработих стратегии за диверсификация на портфолиото си и за управление на риска. Консултирах се с специалисти и постепенно започнах да виждам резултати. Малко по малко инвестициите ми започнаха да генерират пасивен доход. Най-ценният урок беше, че успехът не само в инвестирането, но и във всички сфери на живота идва след дългосрочни усилия и постоянство. Радвах се да видя, че портфолиото ми расте и че инвестициите ми започват да се изплащат. На повърхността това може да изглежда като бърз и лесен начин за успех, но зад него стоят много усилия, жертви и постоянство. Втората истина, която трябва да се разбере, е, че пасивният доход не е вечен. Някои хора успяват да постигнат печалби от пасивен доход, но скоро след това забравят да го поддържат и с течение на времето източникът се изчерпва. Разберете, че това не е стратегия, която просто да създадете и да забравите. Ако не поддържате вашите пасивни доходи, те ще се изпарят и ще ви оставят в доста неприятна ситуация. За да поддържате пасивния си доход, трябва да бъдете постоянно ангажирани и да отделяте време и средства за актуализация на вашите източници. Без значение дали сте създали пасивен доход от YouTube, имоти, фондова борса или продавате нещо онлайн, винаги трябва да полагате грижи и да бъдете готови да се справите с конкуренцията. Има много хора, които се опитват да ви изпреварят и да вземат вашата позиция. Затова е важно да не се заблуждавате, че пасивният доход е безкраен и никога повече няма да се изисква работа от вас. Нищо не е вечно и винаги трябва да бъдем готови да вложим време и усилия за поддържане на пасивния си доход. Въпреки, че работата може да бъде по-малко от стандартната работа по 8 часа на ден за активен доход, все пак има ангажименти и изисква време за поддръжка. Един час работа седмично може да бъде достатъчен за да запазим пасивния си доход, възможно най-дълго. Третата истина е, че в училище никога няма да ви научат как да създадете пасивен доход. Учебните планове акцентират предимно върху традиционните модели на приход. Основната цел на училището е да ни подготви за ролята на служители. Съществуват обаче различни методи за генериране на доход. Директен доход от работа, доход от собствен бизнес, при който други хора работят за вас, и пасивен доход, при който вашия капитал или инвестирано време работят във ваша полза. Образователната система трудно се адаптира към бързо променящия се свят. Информацията в учебниците става остарява още преди да бъдат издадени.
Разбира се, има го и аргументът, че държавата не иска гражданите да бъдат финансово образовани, за да продължат да харчат нерационално. С разочарование си спомням ученическите си години, защото никога не бе спомената тема, свързана с пари, като инвестиране, кредитни рейтинги, създаване на богатство и цялостно управление на личните финанси. Този факт ме натъжава, защото вярвам, че много ученици биха имали интерес и полза от подобни теми. Въпреки че през последните години бяха направени опити за въвеждане на някакво финансово образование, резултатите не са особено впечатляващи поради скучния и неефективен подход. Това е още една причина, поради която реших да предлагам безплатни финансови консултации и да стартирам свой YouTube канал. Нещо важно, на което искам да обърна внимание. Не забравяйте да проверявате източниците си на информация, особено онлайн. Много експерти предлагат съвети за пасивен доход, но всъщност тяхната основна идея е да ви продадат някакъв продукт или услуга. На практика, мнозина от тях изграждат собствения си пасивен доход, докато ви учат как да правите пари. Четвъртата истина е, че пасивният доход не бива да е единственият ви източник на приходи. Както говорихме по-рано, той не е постоянен. Ако напълно разчитате на пасивния си доход, може да се окажете в доста рискова ситуация. Никога не знаете кога нещо извън вашия контрол ще засегне приходите ви. Нещо, което наистина харесвам в това да има повече от един източник на доходи, е възможността да поемам повече рискови, които иначе щях да отхвърля. Наличието на защитна мрежа от множество източници на доходи ми позволява да допускам грешки, без това да повлияе особено много на стандарта ми на живота. Като заключение искам да кажа, че създаването на пасивен доход е трудно, но ако сте готови да вложите достатъчно работа и усилия, то може да ви донесе изключително много в бъдеще. Може да гледате следващото ми видео ето тук, но не бързайте да пускате веднага. Преди това, ако сегашното видео ви е било полезно, не забравяйте да го харесате и да се абонирате за канала. Изключително съм благодарен за вашата подкрепа. А сега вече може да пуснете следващото видео.